След официалното оповестяване на списъка с имената на министрите в проекто Кабинета Денков Габриел, лидерът на има такъв народ Слави Трифанов изпрати отворено писмо до Христо Иванов, Кирил Петков, Асен Василев, Атанас Атанасов, Бойко Борисов, Делян Пеевски и Мустафа Карадая. Двете партии, ГЕРБ и ДПС, които до днес са били презирани, охулвани, обвинявани в тежки престъпления спрямо българския народ от фалшивите жълтопаветни формирования «Продължаваме промяната демократична България», днес са били прегърнати именно от тях. А дългата ръка на ДПС удобно подаде патерицата, на която да се подпре ГЕРБ, пише Трифонов.